Здравейте на всички! Ние сме хората. За да разпазем. А пак съм човека, който не е снимал, защото го мържи. И това е Да Крос. И днес ще играем Clash Royale. Мен да се бия срещу Да Крос, следващата битка ще е срещу Про България. А пак стъска съм. Днес ще въз... В описанието ще има Линк към акаунта ни. линк към акаунта и на двамата. Фак ми, аз победих ли? Аз не знам. Не знам, аз се бия срещу Да Крос. Абе, не, окей, аз ще бия. Нами, натискай ти, бе! Язме! Изяш моите скелети. Аз ще бия на батъл. Дар Геймър също е тук. Дар Геймър избяга. Само, че не си носи телефона, да. Не си носи устройството, за да снима с нас. Мързи го. Да. Не го носи, просто е... Да ни казвам какво. На Ханко, брат, гасите. Още хора няни. Какво се случи? Кил Да Крос! Кил! Не видим. Окей, сега... Една купа! Сега нека да изчакаме... What the fuck, батъл? Бата, Не, бата. то са комалбиса. Да, нека сега да не изчакаме Ще видят. Про България. What? Нека да видим А, Про но то- България какво прави. А пак на тос. А пак Ще на... ме убия, той. Не, той. Не, той е историята. И както виждате, нашият Про България загуби. Сега ще пусна тъжна песен, за да загуби. Добре, Аз ще пяля. аз те каня. А пак Фримбат, Окей, а пак. чакай. Чакай, Абе, хора, чакай. сега ще гледате как аз го бия. От кой? Зет Про. О, чакай! Започваме батъла. Не ще започваме. Я. What the fuck? То пускат някакви овчици. Шет. Някакви свирки ли виждате? Какви щерки, бе? Няма щерка още. Роди си да щеря първо. И то му учва да това му Уин Зет живота. Про. Аре, аз също про Да, сега България. Аз победих. Аз също про България. Аз победих. Аз също про България. Цялото ще има линк. Аз също про България. В описанието ще има линк към каналите. Да. Чао. Това е всичко този клип. Не ме питай, че Чао, съм в бе. някакъв... Бай! Кино трети. Ето, панах просто че скопирала това. Пирамидки. Абе, Керемитки! Копирайт геймърката БГ! Мата, хвата с геймърка, бе. Не видео качени време. Давайте! Това е втори епизод на трети сезон. Това просто е продължението на клипа. Бъгна ми мобилен. Да. Окей, както виждате днес... Не, сега умирам, защото Крос имаш се вижда. И аз ми... Кил е. Те, защото... Сега... Какво ще правите двамата? Бе? Хора, Да Крос, ай още един батъл, че да те смачкам. Ай, френдли батъл. Ай, бе, про. Значи ще ми трябва. Да, хора. Сега ще смачкам. Ще видиш своята самотна и загуба. Язми! И да Крос. Ами аз ги смачкам. На мен ми е тъжно. Ми тъжно ще е, като те бия всеки път. Язми вещицата, бе! Какво бе? Яш ми хуя. Аз ми стрелчичи. Окей. Добре, извинете. Зет по-ревнува. Нещо има. Добре, не. Това не ревнува. Добре, Крисе, не яш нищо. Не яш нищо, добре ти. Чакайте малко, аз съм мега нуба, бе. Чакайте. Животът е труден. Животът е труден. Пак батки. Извинете, Които са спали батки. чувате тези женски гласове на Някакви заспалите неща. батки. Защото са заети. Да, ние снимаме в училище Да, и може да. те заспали, че не спира да говорят. Този клип
Да, само... По-ръст си гледах, че не забравяйте да смачкате живота. Бутона на лайк. Да, И ще се видите следващия път с крос.